Здравейте, намираме се в град Бургас, в едно прекрасно заведение, Гъбката се казва. Това е на входа на Морската градина. Най-хубавите туристски кафета се правят тук, баклавички най-хубави, различни сладкиши, така че горещо препоръчвам на всички хора, които посещават града, непременно да се върнете на това място, на входа на Морската градина. Благодаря. Всяка година идвам в Бургас и любимото ми място е това заведение, защото сервирането е уникално. Аз съм ходил къде ли не по света и такъв стандарт, такава красота никъде не съм виждал. Много ще се радвам тази възможност да продължи. Чувството въобще по този начин, по който е представено всичко, е уникално. Много бих искал да го запазите това заведение за много години. Да се остане като традиция така. Всички приятели, които ми казаха да идвам тук, всички са доволни и щастливи. Благодаря. Да се запази. Благодаря ви. За нищо.